Първият в България банкомат за хора с нисък ръст вече е факт в София. Как това ще улесни хората при теглянето на пари, вижте в репортажа на Яна Тодорова. Единственият такъв банкомат за сега се намира на булевард Драган Цанков 37 в столицата. Светослав вече изтегли пари от него и е доволен. А до този момент проблемите с устройствата за хора като Светослав са били много. Неведнъж сме изпадали в неловката ситуация да молим някой за подкрепа, а знаете, че все пак на банкомата трябва да сме самички. Освен клавиатурата, че е по-високо и е труден достъп, а самия монитор е под друг ъгъл и също образът там е неясен. От банката обещаха до края на месеца да сложат такива стойки пред другите си банкомати в София и страната. Това не е скъпо. Това е още един от примерите как с много малко средства може да се облегчат и да се направят много по-достъпни банкоматите. Още една стъпка към по-лесното приспособяване на хората като Светослав към градската среда.